Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Хакери източили банкови сметки с заблуждаващи имейли и фишинг атаки, разби ги ЕДБОП. Щетата е за близо 1 милион лева. Какво става с парите на измамените от криптокралицата Ружа Игнатова и схемата OneCoin, в която потънаха 4,5 милиарда долара? Пред БНТ журналистът от BBC Йордан Цолов. Най-интересните неща е, че много от парите на така наречените измамени хора никой не си ги търси. Първи ден от изборите за Европейски парламент. До неделя 370 милиона души имат право да изберат кои да са новите евродепутати. Идеи за България и дебатът за Европа. В още от деня гледайте интервюта с кандидати за депутати в Националния и Европейски парламент. Здравейте с новините в 18. Хакери и така наречени финансови мулета източвали банкови сметки с заблуждаващи имейли, задържа ги ЕДБОП. Специализираната полицейска операция е извършена в няколко области. Разбитата престъпна група източвала банкови сметки, а щетите са за близо 1 милион лева. Софийската градска прокуратура вече повдигна обвинение на 11 души. Един от тях ще отговаря за компютърно престъпление, останалите за пране на пари. Репортажът е на Йоана Миланова. Стара, но златна за престъпния свят е схемата, по която са били ожилени над 10 души и фирми за няколко месеца през миналата година. Една част от тях е фишинг кампании на банки с искане за потвърждение на юзернейм и пароли на акаунтите за интернет банкирането. Също така кампании по отношение на съобщения, които претендира да са от легитимен източник. Тяхната цел е да се свали прикачен файл и да се компрометира компютърната конфигурация. След заразяването на устройството, вратата към интернет банкирането е отворена. Оттам парите, нахваналия се на фишинг въдицата, се източват. Изпращани са в посметки на финансови мулета, които предварително са им откривани сметки в български банки. Теглени са от банкомати. Част от паричните средства са изпращани в борси за търгуване с криптовалута с цел по-лесното им усвояване и съответно за легализиране на техния произход. За схемата полицията и експертите предупреждават от години. Засичани са стотици хиляди фишинг имейли към български потребители, най-често от името на НАП, Пътна полиция, банки и магазини за техника. И целта е тук да ви вземат юзернейм, паролата, така че да може хакерите съответно да банкират от ваше име и в ваш ущърб. Жертви обаче все още има. Именно фишингът се определя като най-честата кибератака в Европейския съюз. Военната агресия на Русия в Украина доведе до мобилизирането на киберпрестъпници и държавно спонсорирани групи. Това отчита доклад на Европейския съвет. А годишната цена на киберпрестъпността за световната икономика се оценява на 5,5 трилиона евро. При над 80% от случаите на нарушение на сигурността на онлайн данните е водещ човешкият фактор. Именно за това киберекспертите съветват изключително внимателно да преценяваме кои имейли да декларираме като спам. Измамените от криптокралицата Ружа Игнатова и схемата OneCoin не търсят парите, които са вложили в измамната схема, в която потънаха 4,5 милиарда долара. Това установява разследването на BBC. За БНТ журналистът Йордан Цалов, който работи за британската медия, казва, че вложителите вероятно са част от по-голяма измамна схема, през която се препират пари на мафията. Цалов даде интервю за подкаста на БНТ «Истината за». В епизода, който ще бъде пуснат в каналите на БНТ в 20 часа тази вечер, той разказва за връзката между организираната престъпност и създаването на криптовалутата от Ружа Игнатова. Според него тя не е убита, а се намира в Русия, където има хора, с които я свързват престъпни схеми. Едно от най-интересните неща
е, че много от парите на така наречените измамени хора, никой не си ги търси. Те до ден днешен стоят в различни банкови сметки, някой в арабския свят, някой в Европа, някой в Британия, и никой не иска да си ги търси. И това само по себе си е изключително странно, как хора, които са измамени в схема, която е изоблечена вече от ФБР и от всички западноевропейски институции, макар тя да е изоблечена, хората не си търсят парите. Какъв знак е това за разследващите? До какво достигнахте вие? С криптовалутата не е нужно човек да докаже произхода на своите авуари. Тоест, ако някой инвестира в криптовалута, той може да го направи с пари, чието произход той не може да докаже. Тоест пари, които са, например, от контрабанда на наркотици или някакви други нечестни сделки. Къде е Ружа Игнатова според вас, господин Цалов? Дали е жива? Моята теория е, че тя се укрива в Русия. На територията на България сме сега. Опит за грабеж в центъра на Бургас. Мъж нахлу в златарско ателие и атакува продавачката с електрошок. Въпреки че е била повалена на земята, жената успяла да повика помощ и обирът останал недовършен. Полицията издирва нападателя, който е избягал. Репортажът е на Давид Сукнаров. Нападението става около 11.30 часа в центъра на Бургас. След като влязъл в ателието, мъжът е опитал да обезвреди продавачката, като произвел изстрел с електрошок. Тя обаче успяла да натисне паник бутона, а нападателя избягал. 3 часа след стрелбата я откриваме в ателието. Добре, обаче да не е сега. 70-годишната жена и собственик на обекта потърсила помощ при съседите. Тя влезе при мен тук, защото аз съм най-близкия колега. Притеснена, трепери цялата и висеше стреличка от електрически пистолет. И тогава разбрах, че се опитали да оберат и отидах при нея да стоя, да се успокои малко жената. Липси в ателието не са констатирани. Извършителят е заснет от десетки охранителни камери в района. За да бъде установен, полицията разпита и множество свидетели. Това е много дръзко. Посред бял ден толкова много хора. Заведение има до магазина. Абсурдно е просто. И особено пък тук до кафето, нали, ако има някой да нарушава реда, обаждаме се на 112, нали, винаги идват от общинска полиция проблема, но нали, такова нападение до в момента е нямало. Според специалисти по охрана, часът на нападението не е избран случайен по обед, за да може извършителят да се слее с тълпата. Няма ограничения за закупуване на тейзери у нас, но цената им е висока. Патроните за тях са с серийни номера и при проследяването им лесно може да се стигне до собственика. Втора спасителна мисия на първата ни въздушна линейка. Този път хеликоптерът летя от София до Сандански и обратно, за да транспортира жена с множество травми след инцидент с автомобил. Сигналът към Центъра за въздушна спешна помощ е подаден преди обяд. Хеликоптерът е излетял от София и за 35 минути е стигнал в Сандански. Там е кацнал на стадиона, защото в града няма хеликоптерна площадка. 58-годишната жена е транспортирана до Пирогов. Хеликоптерът не е кацал за презареждане. Той може да лети около 600 км или малко над 3 часа с едно зареждане. Това обясниха от компанията Авиоператор. В Министерския съвет подписаха договор за разширение на капацитета на българската газопреносна мрежа, част от вертикалния газов коридор Юг-Север. Подробности за стратегическото значение на проекта и как ще се случи реализацията му от Николай Минков. 485 милиона лева ще струва проектирането и изграждането на газопреносната инфраструктура от Кулата до Кресна и от Рупче до Ветрино. Вертикалният газов коридор ще захранва държавите от Централна и Източна Европа с синьо гориво от Азербайджан и с втечнен газ от терминалите в Гърция и Турция. Нуждата от алтернативно трасе нараства заради нарушените газови доставки следствие войната в Украина и намерението на Киев да спре последния газопровод за руско гориво на 1 януари 2025 година. И бъдете сигурни, че ще бъде извършено всичко, защото да бъде технически обезпечен този проект. Проектът дава възможност, разбира се, на първо място за диверсификация. Диверсификацията е обратното на зависимост.
Вертикалният газов коридор ще свързва газопреносните системи на Гърция, България, Румъния, Молдова, Украина, Унгария и Словакия. Вертикалният газов коридор не само ще бъде стратегическа инициатива със значение за целия регион, но ще дадат допълнителна сигурност и спокойствие на обществата в, не само в държавите, които са членки на тази инициатива, но и на централноевропейските пазари. Изпълнител на проекта у нас е международен консорциум, начало с глав Булгарстрой, в който влизат 4 водещи американски компании. Разбирайки огромното значение на този проект, който днес подписахме, ще гарантират, че ние ще изпълним абсолютно качествено и в най-краткия възможен срок този толкова важен за региона проект. Вертикалният газов коридор трябва да заработи на пълен капацитет началото на 2026 година. 3 дни преди изборите, ново социологическо проучване. 3 партии се борят за второто място – ППДБ, Възраждане и ДПС. Това сочи и проучването на Alpha Research. То е проведено в периода от 1 до 4 юни сред 1000 пълнолетни граждани с собствени средства и чрез стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Интересът за гласуване за национален парламент е по-висок от този за Европарламента, показва още проучването. ГЕРБ СДС с преднина на вота в неделя, прогнозират социолозите от Alpha Research. Проучването показва 10% пред следващата формация. Въпросът е обаче коя ще е втората сила след вота ППДБ, Възраждане или ДПС, които са с изключително сходни резултати. Виждаме някаква особена динамика в подкрепата към ГЕРБ, но пък виждаме, че има една така значима дистанция спрямо останалите политически играчи от около 10 пункта, което им създава все пак известен комфорт и към момента не можем да поставяме под съмнение кой ще спечели изборите или ще има най-висока подкрепа. 3 дни преди изборите проучването на Alpha Research показва, че много гласове могат да бъдат дадени като протестен вот. Виждаме изключително висок така ръст подкрепа за други партии. И това са, да кажем, около 20 партии, където хората искат да ги подкрепят. Тоест виждаме, че този път нямаме един вод, който се води от това да се подкрепи победителя, а по-скоро един протестен вод и подкрепа за по-малките политически играчи. Това е новото. Това е едно от новите неща, които виждаме. Добре. За Европарламента Alpha Research показва сходна картина като тази за националния. Според проучването и Има такъв народ има шанс да вкарат един от 17-те евродепутати. Резултатите по отношение на активността сочат, че повече хора проявяват интерес към изборите за Народно събрание 42% спрямо тези за Европарламент 39,5%. Най-голямо впечатление в предизборната кампания на анкетираните са направили интервютата на кандидатите за депутати в медиите. 32%. Виждаме, че функцията на медиите е изключително важна и от една страна медиите трябва да организират такива дебати, да се провеждат такива интервюта, но от друга страна и самите участници в предизборната кампания трябва да откликват на такива покани, тъй като това е ключово за хората да се информират. Над 70% от анкетираните са заявили, че са решили за коя партия да гласуват на 9 юни преди кампанията. Проучването е на Alpha Research, проведено в периода от 1 до 4 юни сред 1000 пълнолетни граждани със собствени средства и чрез стандартизирано интервю с таблети по домовете на анкетираните лица. Първи ден от изборите за Европейски парламент. От днес до неделя 370 милиона гласоподаватели имат право да избират новите евродепутати. Първи пред урните се отправиха избирателите от Нидерландия, следвани утре от Ирландия, Малта и Латвия и Словакия в събота. В Чехия вотът се провежда в петък и събота. Италианците също гласуват 2 дни – в събота и неделя. В последния ден от европейските избори супер неделята ще гласуват всички останали държави. Резултатите се решават чрез пропорционално разпределение, така че от значение е всеки глас. Избират се 720 евродепутати с 15 повече, отколкото има в сегашния Европарламент. Всяка държава членка има брой евродепутати пропорционално на броя на населението й. С най-много е Германия – 96, следван от Франция и Италия. България имат 17 евродепутати. След Брекзит официално географският център на Европейския съюз се намира в германското село Гатхайм, долна Франкония. Как изглежда Европейската общност от нейния географски център, разказват 16-годишни ученици, които за първи път имат право на глас на европейски вод и местните фермери.
От едната страна се извисяват вятърните турбини, които произвеждат възобновяема енергия в синхрон с целите на Европейската зелена сделка. А от другата се простира обработваема земеделска земя. Село Гатхайм има едва 80 жители. В местното училище 16-годишните за първи път ще дадат своя глас на изборите за Европейски парламент. Това, че сме центъра, няма кой знае какво значение за мен. Дали центърът е тук или някъде другаде, пак ще отида да гласувам. Полето, което беше определено от Националния географски институт в Париж за център на Европейския съюз, е собственост на Карин Кеслер, фермерка от Гатхайм. Нейният баща, Едмунд Килиан, е отишъл на фронта на Втората световна война на 18 годишна възраст. Участвал е в десанта в Нормандия. Предава спомените си на децата и внуците и непрекъснато им напомня какво може да причини национализмът. Разбира се, че бяхме щастливи, когато ни казаха, че тук е центъра. Но баща ми така и не се зарадва. Не може да е щастлив от факта, че британците напуснаха Европейския съюз. Правих проучвания и всички ветерани от Втората световна война, независимо дали са италианци или британци, не се радваха. Защото знаеха, че войната е най-лошото и разбираха, че Европейския съюз е инструмент за мир. Но и Карин, както много земеделци сега в европейските държави членки, недоволства срещу брюкселската бюрокрация. Как така ни казват, например, че нямаме право да използваме вар за дърветата, освен в определени дни? Как така планираш прогнозата за времето на бюрото си? Как ще гласуват жителите в центъра на европейската география и дали техният вод ще отрази вода на целия съюз? Това ще стане ясно в нощта на неделя срещу понеделник. Най-малко 35 души загинаха при израелски удар срещу училище на ООН в Централна Газа. Училището е в беженски лагер, но и Сарат, където има стотици разселени палестинци. Според местни журналисти, военен самолет е изстрелял две ракети по класните стаи на последния етаж на сградата. Израелската армия обяви, че е нанесла прецизен удар срещу комплекс на Хамас в училището и е ликвидирала много от бойците, за които смята, че са били вътре. Хамас обвини Израел, че е извършил ужасно клане. От ООН съобщиха, че не могат да представят точни данни за жертвите. А България и още 16 страни призоваха Хамас да приеме предложението на Джо Байден за постоянно примирие в ивицата Газа. Това гласи съобщение, публикувано на сайта на Белия дом. На 31 май американският президент предложи трифазен план за прекратяване на огъня в ивицата Газа, който включва и освобождаване на заложниците, държани от Хамас. Световни лидери се събраха във Франция, за да честват 80 години от десанта в Нормандия през Втората световна война. Американският президент Джо Байден, френският му колега Емануел Макрон и британският крал Чарлз отдадоха почит на присъстващите ветерани, някои от които на над 100 години. Украинският президент Володимир Зеленски и германският канцлер Олаф Шолц също участват в тържествата. Единствено Русия не е поканена. Десантът в Нормандия от 6 юни 1944 година полага основите на победата над нацистските сили. Повече от 150 000 военнослужащи от Съединените щати, Великобритания, Канада и други съюзнически нации вземат участие в десанта, който е начало на операция Overlord – инвазия, която довежда до освобождаването на Франция и победата на Западния фронт. Така завършва емисията ни. Довиждане от екипа. Избери в БНТ Нюз за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ Нюз.